Псалом 4. Когато викам, послушай ме, Боже, на правдата ми. Когато бях в утеснение, ти ми дари простор. Смили се над мене и послушай молитвата ми. Човешки синове, до кога ще обръщате славата ми в безчестие? До кога ще обичате суета и ще търсите лъжа? Но знайте, че Господ е отделил за себе си благочестивия. Господ ще слуша, когато викам към Него. Треперете и не съгрешавайте. Размишлявайте в сърцата си на леглата си и мълчете. Принасяйте жертви на правда и надявайте се на Господа. Мнозина казват, кой ще ни покаже доброто? Господи, издигни над нас светлостта на лицето си. Вложил си в сърцето ми радост, по-голяма от тяхната, когато им се умножава житото и виното. Спокойно ще легна и ще спя, защото само Ти, Господи, ме правиш да живея в безопасност.